Той снима. Аре, говори връзки! Къде е чашата? Няма ти хвар връзки. Аре, говори връзки! Дай 5 лева. Дай 5 лева. Чакай, веднага ще дам. Дай 5 лева. Днес ти е рожден ден, ще дам 10. Дай 5 лева. Ето ти още 10 си имаш. Здраве! Къде ти е чашата? Не. Много внимай! Не, аз имам някъде, ама къде се сложих, не знам. И ще сипа тук. Айде, снимай. Снимай. Здраве, Милена. Къде ти чашата? Търси чашата. Добре, финиш. Айде. Много благодаря на всички. Не чуваме. Гледаме клипчета после. Дай гласне, дай! Само да кажа, нямам думи. В смисъл, не мога да... Не знам как да го Точно ти да останеш без думи, точно. И не мога да кажа, не знам. Много благодаря на всички, много сте яки и съм много благодарна, че имам такива приятели като вас. Благодаря ви много, наистина.